Че ще ми дадете малко някои минути време. Искам да ви питам, две неща ми направиха много силно впечатление в изявлението на Съюза на съдиите в България. Едното е свързано с това, че от тук нататък, след отхвърлянето на част от предложението в парламента, ще плащаме скъпо, но манипулирано правораздаване. И вторият ми въпрос е свързан с това, че в изявлението също така се казва много ясно, че парламентът е отхвърлил шанс за истински независимите съдии в България. Тоест ще ви бъда благодарен, ако кажете някои думи, какво означава манипулирано правораздаване и какво означава зависимо правосъдна система. Искрено се надявам, че шанса не е заминал, защото вратата за бъдещи конституционни промени и нагласите в обществото е отворена. Това беше само началото. Не е достатъчно на началото. Ако това не се направи, ще могат политиците и икономически силните да влияят на правосъдните актове, ако няма качествени хора в съдебната система. А основата трябва да се постави сега. И искрено се надявам, че възможността за политически и икономически зависимости ще остане в миналото най-вече заради обществената нетърпимост към това състояние. Освен това, считам, че нещата не са приключили, въпреки че третото четене на закона за изменение и допълнение на Конституцията е по-скоро една формалност пред мнозинството, което беше на второ четене. Разчитаме обаче, че закона за изменение и допълнение на закона за съдебната власт ще види бял свят. А там има много неща, които в прагматичен план са изключително полезни. Уредбата на дисциплинарното производство, уредбата на кариерното израстване, уредбата на атестациите, реорганизацията на съдебната карта. Без тези неща, които не зависят от промените в Конституцията, но които ако не се направят, краен положителен резултат няма да има. Без тези неща няма как да се случи тая толкова лелеяна от 26 години съдебна реформа, като краен резултат приемлив за обществото. И тъй като за тези промени в закона за съдебната власт не е нужно такова голямо мнозинство, каквото е нужно за изменение в Конституцията. Надявам се поне те да се случат в пълния им обем. Добре, благодаря ви. Тези дни напоследък се влезе в публичното пространство един друг термин, да го кажем условно, сталински модел на прокуратура. Бихте ли коментирали това? Какво означава точно за гражданина, който е извън съдебната система? Аз не бих ползвал този термин, най-малко защото съм съдя, но ще ви дам пример с уредба в Конституцията и уредба в Закона за съдебната власт. В Конституцията пише, че главният прокурор осъществява методическо ръководство и надзор върху дейността на прокурорите. Конституцията обаче пише и, че съдиите, прокурорите, съдебните заседатели и следователите при изпълнение на функциите се подчиняват само на закона. Закона за съдебната власт обаче пише, че прокуратурата е единна и централизирана, всички прокурори и следователи са подчинени на главния прокурор. И всеки прокурор е подчинен на по-горе стоящия, а всички прокурори и следователи са подчинени на съответния административен ръководител. И питам аз, това не противоречи ли на императивната законова конституционна разпоредба, че съдиите, съдебните заседатели, прокурорите и следователите се подчиняват само на закона. Тъй, че ако на този етап с тези изменения в Конституцията за мен е свършил един етап, вратата за бъдеще е отворена, а надявам се, че измененията в закона за съдебната власт, които всеки момент се надяваме да се случат и да не умрат, образно казано, с смяната на Крумова в Министерство на правосъдието, надявам се да се случат, защото на практика там са технически разписани дейности, които могат да се извършат, да се променят нещата. Благодаря ви. Бихте ли се представили? Казвам се Николай Гунчев, съм съдия във Върховния административен съд. Благодаря ви много, господин Гунчев.